вечер на всички от най-местна група Габана от Пловдив. За всички, които не са разбрали, ние сме група Габана от Пловдив. Ще ви изпея едно парче, което се казва... Искам да си го навра отзад сам, ама не става. Да, парчето се казва Искам да си го навра отзад сам, ама не става. Песента се казва Пъде кътърни. И пак вървях, не мога, там видях я аз, стоеше пред мен. Аз съм пълен кретен. Аз съм пълен кретен. Хайде всички! Аз съм Софийска нощ. Лапите се къснаха за миг. Утрото се крише с вика. Аз стоях и я видях, стоеше някъде пред мен. Хайде всички! Аз съм пълен кретен. Да, знам. Аз съм пълен кретен. Хайде пак! Аз съм пълен кретен. О, бейби, бейби. Аз съм олигофрен. Сега се създам нещо много лично. Много разно. Искам да пеете с мен. Чакай, Майя. Става въпрос за най-красивото момиче. Айде, окей. One, two, three, four. Ето се слушате сама си жена. Лей-на-на-на-на-на-на-на. А тя известна е в няколко села. Лей-на-на-на-на-на-на-на. Ето се слушате сама си жена. Лей-на-на-на-на-на-на-на. А тя известна е в няколко села. Лей-на-на-на. Хайде всички запомнихме го! А е предостой, ще те взема за жена. Лай-на-на-на-на-на-на-на. Не ви чувам! А тя известна е в няколко села. Лай-на-на-на-на-на-на-на. А е предостой, ще те взема за жена. Лай-на-на-на-на-на-на-на. А тя известна е в няколко села. Чакай, чакай малко. Сега в Европейския съюз ме няма начин. Това ще бъде много нещо. World, такъв по-английски. Същото. Ана всички! Принцеса е теки във малай. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Шо за фейма се на капа във пиш. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
тя известна и в много посела. Ой, на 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 А хей, принцесу, що те взема за жена. Ой, на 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 А тя известна е в няколко села. Ой, на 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 Ой, на Аз тук много не позволявам да пея. Thank you.